Тя беше лицето на българския джаз. Звездата на филма Търновската царица. Имаше всичко. И изведнъж, през лятото на 1983 година, тя просто се изпари. Всички се питаха, какво се случи с Камелия Тодорова. Началото на 80-те беше нейното време. Камелия Тодорова не беше просто певица, тя беше явление. С уникалния си стил, тя донесе плаха на западната култура в затворена България. Красива, талантлива, обожавана. Ролята и в Търновската царица я изстреля на върха. Критиците я боготворяха, публиката се редеше на опашки за билети. Тя печелеше награди на международни фестивали. Изглеждаше, че светът е в краката й. На сцената на Златния трофей тя блестеше с класа, която рядко се виждаше по това време. Никой не подозираше, че за блескавата усмивка се крие желание за нещо различно, за свет без граници. Всичко се промени по време на едно служебно пътуване в Гърция през 1983. Камелия замина за фестивал, но не се качи на обратния полет за София. Решението беше мигновено, опасно и необратимо. Тя избра свободата и любовта, оставяйки зад гърба си славата в родината. В онези години това се наричаше бягство и се наказваше сурово. За властта в България, звездата Камелия Тодорова престана да съществува. Заповедта беше ясна, пълно мълчание. Песните й бяха спрени от радиоефира. Филмите й бяха прибрани в архивите. Името й беше заличено от надписите. Сякаш никога не е била част от културния живот на България. Докато в България я превръщаха в дух, тя започваше от нолата на Запад. Смени името си, подписа договор с Virgin Records, работи със световни звезди. Но цената беше тежка, откъсната от корените, от семейството, от публиката си. В България познаха слухове. Някои казваха, че е отвлечена, други, че е станала шпионин. Липсата на информация раждаше митове. Хората пазеха спомена за нея, слушайки старите й записи тихо вкъщи. След промените през 1989 завесата падна. Камелия се завърна в България в началото на 90-те. Срещата с родината беше емоционална. Търновската царица си дойде у дома, но вече като друг човек. Тя беше платила висока цена за своята смелост. Кариерата й беше прекъсната в пика си. Но тя не съжаляваше. Беше видяла света, беше пяла на световни сцени, беше живяла по свои правила. Днес Камелия Тодорова е уважавана джаз прима. Но историята за нейното изчезване през 1983 остава най-драматичният епизод в биографията й. Епизод, който показва колко силен може да е копнежът за свобода. Преди 1983 любимка на държавата. След 1983 невъзвръщенец. Тази рязка граница раздели живота и надве. Но талантът й остана константата, която никой режим не може да отнеме. Песните й като "Не ме гледай така", "Момче" и "Шепот" са вечни. Те носят магията на един глас, който отказа да бъде затворен в клетка, дори тя да е златна. Историята е урок за достоинство. Когато системата се опита да те изтрие, ти намираш начин да се пренапишеш отново, усилен и поистински. Камелия Тодорова е тук, сред нас. Но мистерията на 1983 година винаги ще добавя нотка на фатализъм към нейния образ. Една истинска филмова история в реалния живот. Благодарим ви, че се потопихте в тази драматична история с нас. Нека музиката на Камелия продължава да ни вълнува. Това беше разказът за едно бягство, една голяма любов и едно голямо завръщане. Продължавайте да следите нашия канал за още скрити истории от близкото минало. Хареса ли ви тази история? Абонирайте се за Bulgarian Dux и натиснете камбанката, за да не пропускате новите ни видеа.